Така, камерата е включена. Какви дървета местим? Още малко трябва, а? Дайте помислим, няма нова, а? Що фърли колана, бе? Той е лос от първи род, бе. Това ли? Може кай, чакайте помислим малко, що? Ама не ги фърли. Това да го... Това искаш? А? Да го фърли отата? Да. И лоса е там отгоре на това. Защото това вече се доближава, разбираш? И лоса. Абе, дали ще мога да се дигне това, а? Трябва да се дигне на полу. Качвам горе, то ще се плъзне. То ще се плъзне именно. Аз не съм балканджия, не разбирам от дървета. Затова ще се мълча. Браво, браво, наистина се оказа точно така. Браво, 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 сега стана ептин зле. Сега трябва, нищо, таман. Предното колело идеално стана като мощче стана. Значи сега перфектно стана. Няма така ще се мине, бе. Виж колко народ сме, то стана. Предното колело цев. Чакай сега, какво искаш, ей, чакай сега, ломе кама, било. Чакай. Къде? Секунда! Преди да почне приватизация. Няма да си говорим не пада. Така ли бе? Кой да пусти кама само? Така ли бе? Раз, два, три! Оня да попречи там, оня ка. Лек. Ей, ти нямаше много трионче. Ама от те с бензин, триончетата с бензин ли да трябва да? Раз, три! Само не си пречат там, само не си. Едно 50 кубоко трионче. И над. Аз... Да. Нямам думи. Душичката ми, брат ми! Ето го, той пристигна вече... Мотор ти падна. Мотора падна нещо. Не е доволен. Раз, три! Браво. Браво, това.